Я вижу, что мы в Швейцарии. Я ти расправит, один час залупих. Първо минаваш на едната митница, после на другата. Гледай го сега това, бе, гледай го, бе. Точно е тук съм снимал, между другото. Има клипчета, но... Това е Женева тук. По крайните на Женева, да? Гледам това гара ли е, летище ли е, какво е това тук до нас, нямам идея. Що кара толкова бавно, бе? Тук отпадна вече забраната за изпреварване. За камионите, ама има 80 за камионите. Скарам с 90. Така. А, самолети, летиш. Значи това е летището на Женева, тук от лявата ни страна, където се видяха тия сгради, големите. Аз още от ден преди да вляза в Швейцария, си загасих телефона личния. Я вижте какво ни изпреварва са. Чингето е пуснало мигач, че излиза от пътя. То цигани с това Volvo. Виждали сте. След малко там покрай Лозана, нямам спомен, имаше ли нещо интересно, но ако е имало, съм го снимал. Така че вчера или ония ден си говорихме с един колега. Ай сега събота и неделя всъщност, като бехме на паркинга, имаше един пич с пловдивски камион. В смисъл то белгийски, да, ама с пловдивски номер. На то белгиеца дебелия, къде много коментират в шофьорския сайт. Писали. А век оранж, консулте с вътре, нам си какво си. Така, ай бандата, 4 минути и 44 секунди.